Език свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни, език на тая. Отбелязваме, макар и със закъснение, един светъл, чисто български празник – Деня на народните будители. Това заяви съпругата на президента на България Румен Радев, Десислава Радева в Барселона, където е на посещение по повод отбелязването на празника. Тя е патрон на честването в Испанския град, в което се включиха общо 5 български училища, развиващи дейност на територията на Каталуния и Арагон. Отбелязването на Деня на будителите се състоя в българското неделно училище в Барселона. От руини тонове, какъв разкош! За мен днес е чест и истинско удоволствие да съм тук сред вас и заедно да празнуваме българския празник Деня на народните будители, макар и със закъснение. За мен този ден е колкото обществен, толкова и личен. Безспорно, това е ден за почит и за благодарност към делото и жертвата на всички знайни и незнайни духовници, просветители, книжовници, даскали от епохата на Възраждането до наши дни. Но това е и ден, в който благодаря на своите лични родители, на моите родители, за това, че пробудиха в мен осъзнатия човек. На моите баба и дядо, които пробудиха в мен смирения човек. На моите учители, които пробудиха любознателния човек. На моите приятели, които пък пробудиха дружелюбния човек. На моите врагове, които събудиха в мен прощаващия човек. И най-вече на моето дете, което до ден днешен ме учи как да бъда съвременен човек. Мили деца, във все още младия си живот, вие вече сте срещали свои родители. Това са вашите родители, вашите учители. Бъдете внимателни по пътя. Помнете такива хора, помнете такива произведения. И им благодарете, защото те са тези, които ви изграждат като пълноценни хора. Винаги им благодарете. И не се притеснявайте, че няма да ги разпознаете. Те се усещат със сърцето. Честит празник на всички! Пред присъстващите консула на България в Барселона Цветелин Цолов благодари на преподавателите за това, че работят неуморно за образованието на българските деца в Каталуния и Арагон, както и за усилията, които полагат за разпространението и съхранението на българския език, културата и традициите. Днес е един от най-светлите и най-българските празници, денят на народните будители. Денят, в който отдаваме почет към онези славни българи, които през нашата история са направили с делата си така, че днес България да стои гордо на културната карта на Европа. Но и денят, в който трябва да почетем и да изкажем своето уважение към нашите съвременни просветители, а именно нашите учители. Защото те са хората, които създават устоите на нацията и пазят нейната идентичност. Директора на училището в Барселона Стоянка Колева подчерта, че би искала науката и културата и изкуството да разкриват пред присъстващите, но най-вече пред децата, нови върхове, които да покоряват, водени от стремежа да пазим българското. На госпожа Десислава Радева, която прие поканата ни да бъде патрон на това.
науката, културата и изкуството разкриват пред нас и нашите възпитаници нови върхове, които да покоряваме, водени от стремежа да пазим българското и да го носим в сърцата си. Честит празник! След честването Десислава Радева се срещна с ръководствата на петте български неделни училища, които се включиха в събитието.